отпред къде е това? Левия ти от първия къде? Той е добър. Той е тук, бе. Да, той е... Не е от тук, бе. Той е отдолу от Яната. Малкият ще ги бие, гледай на това. Добри не мога да бия, ама добри паднало. Нищо, неща ще ги изпревари другите. Гледай той колко скача, че къде скача. Да вижда какво прави. Да, гледай как. Подкара ги на карабиноче. Много лошо падна. Да. Малкият ще е първи. Бялото, то добри ще е втори, гаранция дам, ще ги изпревари. Той другите ще ги изпревари, но не може да стигне този. Първият ли? Да. Ми варианта му е много труден. Кара много малкият то, бе. Той е с този купения мотор, къде си казва. Да, на него заради карането му съм го подарил. Той миналия път буксуваше на трупите преди това малкия. Отпред къде. Тези трупи му беха проблемни. Твое ти светло къде беше с него, тогава му беше проблем на тези трупи. Тези тук ги минаваш. Ела на тука! Ево, браво. Бе, лекота ги минаваш. Това кой е? Малкият то даун. Къде му е такова товарък на мотора? А в първите не очували това? Където да, със светлото. А не бе, той живее на 5 метра от писта, как се вика, е. Дай, Миче! Его бе? Той пък се излага, бе. Защо бе? Защо ви правиш тези глупости? Дай бе, може бе. Много може, бе. Пак там. Добре, нещо да говорим. Не иска повече. А? Нервирата? Защо трябваше да продължи бе, човек? Няма смисъл, бе. Абе, можеше пак, бе, човек. Не се знае нека как ще падне, бе. Това е тук е до края, бе. Трябваше да продължи, това е до края, бе. Не знаеш кой какво ще му се случи. Но е така. Каквото участие тук се... Да. Тук би карал до край последен да си. Не знаеш да първи какво му учиш е леко tego. Виж, ти виж колко време сега го стигаш. Това Мишо ли? Не, Мишо е по него, Мишо как ще бие. Държи много пълно. Лой минал. Вие си какво стана, ето ви. Браво, Мишо. До края това е. Прави грешки, не, изговори така. Виж мина камерите, добре бе. Как място, след като първия манш, много се е здрав. Само това си вече не Браво! Върши първи. Добре, как удари в главата направо наистина. Давай! Браво!
Елки, виж четвърти, гледай. А? От пръв. От първия, колко ги водеше? Браво, браво, нищо, ево, Танецът. Ево.